Американският вицепрезидент Майк Пенс прикани венецуелския пратеник Самуел Мюнкат да напусне заседанието на Съвета за сигурност на ОНЕ относно хуманитарната ситуация във Венецуела, съобщава Тас. С цялото ми уважение, посланник, не сте нужен тук. Трябва да се върнете при президента си и да кажете, че му е изтекло времето, коментира Пенс в заседателната зала. Пенс допълва, че би искал да види в залата представител на свободното венецуелско правителство. Постоянният представител на Русия в ОНЕ, Василий Небензия, заяви по повод случилото се. Няма да коментирам тона на това изявление, но искам да кажа, че постоянният представител на Венецуела, който е в залата, е назначен от законното правителство на неговата страна, а неговата власт е потвърдена от Общото събрание на ОНЕ.